Така, значи, ето сега съм на половин ват през мусала, портативен, Виктор Индия Делта, Виктор Папа Танго. На половин ват минаваш на границата, прошумоляваш, разбираем си, няма проблеми, но на 5 вата или 4 беше доста по-стабилен. Добре, ето сега съм на 5 вата. Аз ще пробвам и наука шефа да видя дали ще успя да направя връзка. Миналата година успях от тук с 5 вата. Ще видим сега. Помня нашото QTH с TNN сме на Щъркилово гнездо. Пробвай, сигурно ще успееш, аз тук уха шефа не го фащам. Сега ще пробвам да видим. Има лек шум от вятър в фона. Да, знам, защото духа вятър някъде го скрия просто. Секунда само да превключа и после пак ще се обадя тук. Окей, стоя на честотата, ЛЗ-1 Виктор Папа Танго, ЛЗ-1 Виктор Индия Делта. Нещо не ще.